Виждам паднал. Само трябва да заменим гумата, че са леки най-лошо. Това не е гума. Нищо не става от това. Ало! Кажи! Кажи! Ало! Абе ти наши ще купуват да държиш, това ще да поднася. Зари! Да, просто Това са китайски гуми, бе. това само малко да залевиш, да запръски край. Нямаше спиране. Аз знаеш как ще се пребил. Трета, втора и като пуснах съединител и е така, човек. Жан даже към малко ръце гуми има с предвички. Но не са китайски.